помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Намираме се сред агитката на Локомотив Мездра. До година този стадион ще бъде ли пълен за мачовете? Гарантирате ли го? Гарантираме го винаги. Това ще бъде най-пълният стадион. Дори ще направим реконструкция на целия стадион, е обещал президента, и стадиона ще бъде винаги пълен. Моля ли да биете тук ЦСКА и Левски? Абсолютно. За ЦСКА гарантираме, че ще ги биеме. Обаче за Левски сега половината агитка са от Левски, така че. Но винаги само Локо Мездра. Кой е любимеца на публиката? Предрак Пажин. Предрак Пажин. Само Пажин. Винаги Пажин. Кажи до година какво ще стане в А-група. Тук ще плачат много отбори, според мен. Става база, става селекция, къде ще се направи принцип. Тива футболисти къде идват, просто няма начин да не сме фактор. Това селекция очакваш да се направи? Според мен е много добра. Говори се за много добри футболисти, не сме сигурни, не мога потвърдим, ама според мен е... След време ще се види. Може би до година, година и половина, два сезона, гаранция, че този отбор ще играе в УЕФ. В УЕФ? Да. Аз не виждам кой отбор от тази група след често место мога да ни бие. Ако няма продажи, ти сега в момента винаги ще играе. И Левски ни биха тук с късмет Антон Генов. Доволни ли сте миналото, когато се борихте, да не изпаднете, сега влизате в А група? Да. И как да не сме доволни? Ние към мала град, просто тук не може да не сме доволни. Ние заем с една гара, по принципа, ама сега ставаме фактор и това е. Това зависи от спонсора на Дин и само на Дин. Да, тия са да са живи и здрави спонсора, защото са номер едно в България. Спонсора е номер едно в България. Той и за фенове е номер едно. Да. Тебе, кой ти е любим футболист? Абсолютно всичките. Да. А Наско Николов е просто номер едно. Мерси, успех. Мерси, аз. Помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.